За тестване на телефони. Според iPhone 17 Pro Max горе-долу ми харесва. Но нека да видим за 25 Ultra. Само сега с 25 Ultra. Какво ще видим днес? И каква камера има той? Честно казано, и това не е зле. Като цяло. Не е зле и хичи даже. Това е камерата. Ще е точно. Нека да видим още нещо, което може би трябва да видим. 25 утре. Значи този телефон е доста... на мен лично ми се струва, защото е малко по-бърз от това, което днес сме видяли в iPhone 17 Pro Max. Просто когато натисна някакво приложение, така ми се струва, защото по-бързо отваря или подобно. Също така, искам, моля ви да напишете в коментарите, ако притежавате iPhone 17 Pro Max и сам се казва с S25 Ultra. Ако ги притежавате и ако сте доволни, кажете ми наистина в коментарите, ще се радвам да ги прочета и да видим какъв телефон ще си купувам за Коледа. Чао!